Днес ще си правим желираните бомбони с ананас и манго. Започваме както винаги, като смесим първо пюретата и глюкозата, добавим пектинът и захарта. Тук малко стана на бучки пектина, защото го разбърках с вече мократа бъркалка. Добавяме останалата захар и чакаме да завари до 108 градуса, след което добавяме лимонената киселина, разтворена в много малко вода, която активира пектина и го кара да започне да стяга. Веднага изливаме в молдове, защото наистина вижте как започва да стяга веднага. Точно такава трябва да е вашата консистенция. Аз използвах този молд, но вие може да ползвате каквато формичка ви е налична. Изчакваме няколко часа, за да стегне, и ето как изглеждат нашите желирани барчета. Така да кажем. След като изстинат много добре, ги овалваме в захар и оставяме за няколко часа, за да стегнат още малко. Ето как изглежда консистенцията, като тук реших да ги нарежа, просто за да имам някаква различна формичка бомбони. За най-добрите рецепти за желирани бомбони, които може да приготвите в домашни условия, създадох специално обучение, с което може да се здобиете, когато ми пишете на лично съобщение, и аз ще се свържа с вас.